Здравейте, приятели! Искам днес да ви покажа един трик. Вижте, тук две не светят, а тук само една не свети. А тук две светят. А тук една. Виждате ли тази надолу? Опа! Само я натискам. Интересно. Нали? Но странно как се случва това. И то доста странно. Във вторият видеоклип ще ви по-точно в другия шорт ще ви обясня как да го направите. Вие, да, точно ти. Ще ти обясня.